Здравейте, добре дошли. Добре свикнали на мой клип. Днес се връщаме пак в нашата поредица, а именно обирането на магазини. На банки все още не можем, но на магазини в GTA 5. GTA 5. Днеска ще се разходим из картата. По простата причина, че ще трябва да се направи видео. И за да изпитам новата си бежична мишка, която е напълно китайска в момента, тази. Ама за сега като гледам ми върши. За сега като гледам, айде де, нищо да ми се намаля звука. Сега като гледам ми върши много хубава работа. Все още разцъквам с нея, защото я имам от... разбрах. Защото я имам от обяд. Някаква... Тя е турска между другото. Така, да преминаваме към играта. Вече. Преместил съм си камерата централно на мене. Централно към мен, не отляво или отдясно. На първия монитор. Така, сега. Ще си откраднем кола. Само че. Holy Christ, Holy Christ. Спри го това, моля се, спри го това. Че не искам да го слушам. Микрофона ми пак не е добре. Мисля, че ще го усиля, когато го обработвам това видео. И дано да го запише хубаво, защото ако не го запише добре, просто това е пълна загуба на време. Не знам защо ми спада качеството, когато го включвам там. Все още нямам идея. А мислил съм този видео да е кратичко. Но първо нека да видим къде беше магазина. Имаше един магазин, само че там. Е това май. Да, ето тук мисля, че имам една бензиноколонка. Така. Леле, видя ли как ще да го блъсна? Обещавам, че когато се натрупат малко повече последователи, за сега са 3, мисля, 2-3 има, ще направиме стрим в този моя канал. Тука, след време смятам да се развие различни сфери. Говорим не само в игрите, а и друго. Това ще го разберете по-нататъка, не сега. По-нататък. Изненада, подготвил съм. Така, сега. Ще го прескочим. Искам просто да отида до там. Колкото се може по-бързо. Така. Дойдохме до тука. Това е втори район. Така. Това може би ще го скипна. Ще го отрежа. Да видим. Тук ни трябваше ли да има... Ето е бензостанцията, просто... Тук трябва да има един магазин. Така. Влизаме. Всъщност. Тази пушка ми харесва повече. Хила, едно ли ще ми викаш? Ей, мангал. Аре! Ай... Добре, трябва да го вземам по друг начин. Понеже имам вече безкрайните пари, не ми дава колко трябва да взема. Ой! Умирай, копеле мръсно. Умри, говедо. Бум! Добре. Ой, още има. Жив ли е този? Живи ли сте?
Good load. Добър изстрел. Така, продължавам. Мисля, че ето когато се продължи, мисля, на тази улица там имаше магазинче. Също. Надявам се това видео да стане. Тук трябва да оберем поне още два. Да. Изхвърках нататъка, карай. Мисля, че тук имаше... Не, къде е това, бе? Ей! Къде е това? Ау, аз май... Добре. Велики автокражби, може би. Трябва... Тук, понеже това е кракната версия, няма да може да покажа. Няма да мога да покажа как да обера банката. Също ще пробвам някои модове, които съм сметнал за хубави. Просто трябва да ги събера в една папка и да ги сложа в играта. То това е само с менюто. Ето, само с мод менюто е. Нямам модове, нямам нищо друго. Така. Изгубих контрол на тази кола обаче. Така, и даже го убих този пич. Записваме едва от 6 минути, а след малко мисля, че ще трябва да спирам. Така. Тук ли трябва да спра я? Чакай да видим. Тук. Айде, тук. Така. Пак със същата пушка. Мъри, животно! Умирай! Паричките, мадам. Цяла пачка с пари. Така, още един път. Това беше садиско. Друго, искам един оръжеен магазин, който е... Кой е по-близко? Този мисля, че е по-близо. Този е на 328 фута, този е на... Нима този е по-близо, сериозно? Това ли е по-близо, е? Чакай. Добре, айде, сега ще идем там. Това тук пак ли е такова? Още едно. Няма проблем. Ще го уберем. Давай парите, кучко! Давай парите! Ей, копеле! Ще те убия. Марш! Марш, говедо такова. Така. Добре, окей. Я да видим какви настройки има GTA 5 между другото. Invert look, targeting mode, free IM. Не, моля там, не искам, в смисъл. Assisted IM, значи това е за да му... това е по-лесно да ги убиваш. Добре де. Графиките, буквално графиките ми са на възможно на най-високото, без това. Мисъл. Но най. Ambient, това също на хайт, така. Вайсинг имам също. Хубава игра. Можеше да е по-реалистична. Мисля, че това ще го записвам на 2 пъти. Този епизод, защото вече е късно. И няма да имам време, ще трябва да съединявам и да режа, и да съединявам и да режа. И пак да съединявам и да режа. То ще ме търси? Не. Сега ще запиша до където мога. Няма да казвам нищо, довиждане. Тук има магазин за оръжия. Тези ще бъдат избити. Така. Умря ли, бе?
От един изстрел. Умря. Да си пича. Бум. Парички. Така. Още парички. Момент да се затворя вратата. Така, чудесно. Коя беше моя? Аз сигурно. Добре, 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 добре. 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 Сега да прехвърчим с мод менюто. Примерно, ето го мод менюто ми. Меню. Зависи, най-първата версия е най-хубавата. Да, пак казвам, според зависи самия компютър. На мен ми стана дадена версия, на вас ще ви стане друга версия, примерно различна от моята, защото нали, глей сега, засечка ми правиш, педал! Така. Cruise Control, хидравлики, Left Shift, Left Shift, виж. Ау, това е много гадно. Искате ли да караме тъй? Оле, как? Не, чакай. Стой, пич, не. Айде, коня, айде, конче. Давай, тръгваме. Айде бе, карай го той. Тук има магазин за дрехи. Събърбан. Добре. Побираме и този магазин. И първия епизод. Оп. Трябва да стрелна май. What the hell? Бум. Остана. Нима това го уби. Така. Трите турбички. Чудесно. Така. Това беше един малък само. Един много малък епизод. Там има... Или това е също, което го брах преди малко. Може би е също. Да бе, да, същото е, което го е. Или не, това е друго. Чакай, стой. Това е друго, не. Така, това е друго. Обърках се. Я! Оживя! Така... ще направя цялостно ревю на тема Менуо. Евентуално някой друг път, понеже сега вече играеме... Нали... Нямам за цел това, имам за цел да играя по принцип GTA 5. Да печеля последователи. А и, както казах, да ви подготвя изненадата на вас. Проекта, който съм подготвил. Смятам, че ще се хареса като мнение на един подрастващ към по-възрастната аудитория. Това може би ще го преобразувам към гейминг канал, което е де. В момента това е гейминг канал. Така, нека да се стреляме с малко полиция. Полиция! Идварат! Чакай да видим, чак. Стой, Player Options.
Player options. Turn off. Така. Искам да разбера, той като ма стреля ще умре. Не, няма да умре. Бум. Умирай, копеле. Така, да видим тези. Тук има гътера полиция между другото. Бум, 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 айде. Лагва на това. Смисъл, това са най-добрите. Kill me! Искаш ли ме? Убий ме! Това мисля да бъде от нашия кратък епизод. Кратък е, наистина няма изобщо почти да го обработвам. Просто ще махна някоя псовничка, която съм направил. Разбираш ли? И така. Така, друго. Добре. Така, какво да кажа за GTA 5? Какво се случи с играта ми? Благодарим. Благодаря, че бяхте с мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Беше наистина кратък. Трябваше да запишам наистина нещо набързо. Благодаря, че бяхте с мен. Довиждане и до нови срещи. И плиз, абонирайте се.